Елате да направим една бърза разходка из нашата къща за гости Мераклии. Намираме се на 12 км от град Смолян и на 25 км от Пампорово в очарователното село Смилян. Районът е изключително богат на природни забележителности. Разполагаме с 5 уютно обзаведени стаи, като всяка е със самостоятелен санитарен възел, сателитна телевизия, интернет, хладилник, парно отопление и климатик. Разпределението на стаите са 2 двойни, 2 тройни и 1 стая за 4. Общият капацитет е 14 човека. Къщата се отдава както цялата, така и отделни стаи. Всички стаи се намират на втория етаж, а на първия е вътрешната механа с голяма камина и оборудван кухненски бокс. Заповядайте да се насладите на една приятна атмосфера, топлина и уют от Родопите. Очакваме ви!